Какво ще изпее? Да, какво ще изпълни сега? Защо трябва да го получа, така ли? Да. Ами защото малко води е. Да, защото малко ти е малко. Приятел си с Са много добри за моите деца. Да. Работим малко, играем много с децата си и вечер никой не казва, уста има. Да. Никога не казвам така. Никога. Никога. Браво. Нека уиски. Връбчетата така ли докладват на дядо Колю? Децата не пиват по-малко. Ай, спре да пушиш. Ай, спре да пушиш, бе! Ай, да пушим за 40 дена миналото. Ето, перфектно, после човек. Няма да си взема подаръка, Георги. Браво! Браво! Ела на тук, снимай. О, жена краставица. Не, мама! Ударе се! Много си вис! За Снежина! Ела тук! О, сега ще има нова песен сега. Защо? Защо заслужава подарък? Да, защо? Да. Съм с Страйт също като ти мама, защото Светла ми е супер приятел. Има и допълнение! Пише статии! Последно спечели в най-престижното списание. Статия публикува. Никой един новозеландски учен не го е направил. Браво! И се подписва с българското си име. Браво, Снежина! Браво! И за това има подарък молитва. Молив Да пише. Да продължава да пише, да пише. Да пише. И да публикува. Да пише двойки, да пише двойки на студентите. Сега с Цецо! Цецо, къде е Цецо? Цецо! Сега да чуем Цецо дали заслужава подарък. Той вече свири едно парче. Какво искаш ти за който е малко? Малко момченце. Това е сложен въпрос, аз не съм мислил. Количка! Количка дистанционно. Дистанционно. Количка дистанционно, да? Мири, любов. Кукла. Здраве. Благодаря. Какво е това? Не си слушал толкова. Добре. Сори, това е изненада. Еми, дядо Коледа не Не е количка дистанционно. Не, количка не. Я да видим. Не е краставица. Алексия! Ела! Алексия. Ни, това си пазичи. Опа! Айде сега да разберем. Nationality flag. А, не е, бе. Ау! Турба за пазарец. Гледай. Чекай, бе. Чекай, ще там ще го. Много ти голям. Тихо, децата. Много ми дебела главата. Вратлето. Кисми. Лигавче, бе. Това е лигавче. От Gangnam Style. Аре, момчета, как ще играем сега? Айде. Абе, кой си официален? Кой си официален? Айде, след Автографче. Ама чакай сега, първо трябва тихо, да Алексия. тогава. Раздаваме автографи всякъде. Кисми. Ти желаеш ли автограф? Айде сега Алексия. Алексия have to Дай say. букука. Алекс. Точно така! Amazing person and singer! Браво! Подготвайте, защото накрая всички трябва да изиграем Gangnam Style. Пускам музиката. Аз Милио го няма, бе, а? не казах колко красив той е. Колко красив е! Ако го гледаш право, мира се толкова. Браво! Абе, си е съм мляко, бе, дядо Коледа. Айде сте, Много е. Съм много артистичен. той най-добрият тук. Да. Да! Влади го няма, като дойде тогава. Абе, ти къде сте деца? Какво стана с тези деца? Я обадим се да ви... Деца. Малки деца, малки ядове, големи деца. Валери! Кой е Валери? Бе, има да. О, господин Коларски. Я да видим тук сега. Да, о, това че е страхотен спомен. Вече ми светлото пред очите. Какво си на дядо Коледа? Защо мисли след ти? Каже право и аз се чудя. Аз така ли мисля, кажеш? Аз ще ти кажа, защото аз знам всичко. Почти всека вечер четат приказки на децата. Така да ме,
Ще ли приказки? Тюпани ли ще бъде? Са си много добре с децата. Те са приказки. Друго? Не пи ракия. Ракия прави? Пишеш, искаш да кажеш. О, наистина ли? Хубаво подарък. Значи, advice for the future. Lay off the McDonald's. Lay off the McDonald's. Look at yourself. Thank you. Сега дядо Коледа ще поканиш ли Те всички бисквити да всички? А? Дядо Коледа, всички да изиграем един Gangnam Style, може ли? Кой може? Ай, може да идеме. Има, обаче. Kids. Той тук? Кенет го няма. Дай го на Снежина. Дай го на Снежина и той заслужава. Мадър, го виждаш? Гледай тук, бе. Връзка. Абе, вратовръзка, Пишем бе. за Gangnam Style. Готови ли сте за Gangnam слагай. Style? Айде, музиката! Всички Да го специално, бе. Айде, елопита! Да, бе, всеки е специално. Всеки трябва да подсумка сега. Планет. А каква е? Я да видя и да Kiss me if you want. Kiss me if you want. Айде, там, долу! Gangnam Style. Айде, Gangnam Style.